Супер изморен съм, 5 часа в полет. Преди да съм заспал тотално, искам да ви разходя малко в стаята. Понеже аз съм така един обикновен човек, съм си по принцип не вирея в такива среди, но определено хотела някак си ми е меко казал на сърце. Ето така да видим какво става от тук. Да направя един прословут рум тур, каквито правят в YouTube каналите по принцип. А GoPro-то не знам дали може да хване добре, но банята е много сносна и приятна. Ми добре ми е. Добре ми е, мисля, че е изключително подходящо и за влогване тук. Особено тук. Сега ще ви заведа на терасата, ако още може с GoPro-то да се хване. Да, всъщност гледката е това. Това е една пустиня. Една пустиня. Нищо друго. Много ми хареса и ето това. Номера на стаята с 4 команди. За звънец. Помпай! Както има команда нещо да ми съберат прането, да ми изчистят стаята и да не ме безпокоят. Навсякъде движихме с автобус, защото разстоянията не са нито пешеходни, нито за колело. Всичко е гигантско, но това пък даде шанс да видя много и различни неща през автобусния прозорец. Ден първи, приятели, в момента дойдохме на Дубай Марина, около 35 градуса, навсякъде между другото се носят маски, в момента съм в тотална нелегалност, но обичам да живея на ръба на закона. Сградите около мен са минимум на около, може би, 50, 100, 150 метра. И това е една от новите части в Дубай, алейката, която виждате зад мен. Се използва супер много от хора, които бягат, хора, които спортуват. Как спортуват на 45 градуса, това вече е съвсем, съвсем друга тема. Една от много популярните сгради в Дубай е ето тази усуканата, изключително известен небостъргач, чието име, разбира се, аз вече забравих. Сега няма да ви лъжа, според мен в този град е желателно да имаш пари. Между другото, забелязвам също, че има и доста платени проститутки. Приятели, в момента сме на изкуствения палмов остров Джумейра, със сигурност сте го виждали, ще приложа снимка. Просто е един остров изцяло изкуствено изграден, приличаш на палма очевидно. Това е възможно, защото тук не е земетръсна зона, водата е плитка и като цяло Дубай иска да привлича туристи повече с така излъз на море, затова надграждат и такива неща. А това зад мен е, мисля, че хотел Атлантис, който пък е много популярен заради тази арка. Откровено казано, според мен тези пичове са се счупили да строят. Не знам от истинска потребност или просто за да привличат туристи и очи. И в двата случая обаче действието им работи. Само дето цените не са много народни. По стара родна традиция беше неизбежно да не се нашия. Окей, okay, one mango and one vanilla. One of this and one of this. Yes, wave to my Bulgarian friends. Say hello. Hello. Та той е маняк, сега така ме нагърмя, хубаво да ви кажа, с едно сладолетче за 13 лева. Не си вземайте сладолет. Така ли, бе? Не, 13 лева е това. Така се охаках. Отправихме се към друго дубайско чудо – рамката на Дубай. Не бих казал, че има определена функция, ама да не би Айфеловата кула да има. 12.35, в момента вече около 77 градуса по Целзий навън. Крайно време е да посетим и арката на Дубай. Всъщност това е нещо, което е изключително и само като туристическа атракция. Ето го нагоре. Изработена е от стъкло, стомана, алуминий и железобетон. Двете 150 метрови прозрачни стъклени кули са свързани с 93 метров мост, където посетителите могат да получат 360 градусова панорама на града. В момента сме на 150 метра. 150 метра над Дубай. Много е неприятно. То лошото е, че се замъглява, разбираш ли? И там няма никакъв проблем и за светва. Той е моят човек, тук си абсолютно над тези неща. Без никакъв проблем си почиства на 150 метра. В момента влизаме в Дубай мол. Казаха ми, че молът е 5 или 6 пъти повече от български мол и точно зад него е прословутата сграда Бурдж Халифа. Ето така изглежда молчето отвън. И ето е сградата зад него. Е много ясно. Много ясно, просто нямаше как да не изкара ти едно аквариумче в център на Дубай мол. Забравих да ви кажа, в Дубай ви контролират всячески и навсякъде. Тук ми беше първия сблъсък с дългата ръка на закона.
Не можех да продължа да си влогва. Бях обявен за враг на народа, защото снимам. И ми бяха наложени рестрикции, които аз, разбира се, хванах на скрита камера. Any kind of social media? So I should do it without the mics? Without the mic. Without the mics, okay. You are over there, you are talking something else and I'm just videoing. It should not be like that. I shouldn't be in my direction. Yes, you should not make a talk on that. I mean the audio, you know. Yeah, on yes. The video, it's fine with that one. Okay. I understood, okay. You understand that. But if I want to do it like you that, like need that you need to get the permission. From all management. From where? From way more management. Да е жив и здрав. Насочихме се след това към върха на Бурдж Халифа на 830 метра над земята. Стигнахме до 162-я етаж, който е едва на височина от 624 метра. А че тук е това, което виждам, много напомня на спорта в Москва. Ще излъжа, ако кажа, че не е впечатляващо. Задължително трябва да се види на живо панорамата от най-високата точка, построена от човек в света. Като цяло сме наистина много мънички. Денят завърши с прословутите пеещи фонтани в подножието на Бурдж Халифа и плътно до Дубай Мол. Аз по-популярно място за селфита не зная. Ден 2 отново предстоеше сериозно обикаляне. До тук бях гледал само бетон. Крайно време беше нещо да се промени. Пичове, ден 2 започна току-що. Дойдохме в Miracle Garden, на така чудодейните, чудните градини. Както виждате, изключително любопитно място с супер много растения вътре, буквално сигурно стотици хиляди видове. Мисля, че бяха от порядъка на 15 милиона или нещо такова. Сега ще ви разходя, а малко по-късно днес сме и на сафари. Като котка са. Други брат, други брат. Ето, включително тук има и цял Боинг на Emirates с растения по него. Хората, които са гледали последния ми влог от Занзибар, със сигурност могат да направят огромна разлика между това, което е тук и това, което беше в Африка. Там беше абсолютната свободия, всеки си правеше каквото поиска и на хората им беше тотално хакуна матата. Тук обаче не е така и много трудно включително мога да завържа разговор с просто някой човек, по проста причина, че нещата тук са космополитни, а и са арабски и меко казано, как да кажа, стриктни. Пичове, само ви се включвам така от 65 градуса, които са в момента. Да ви напомня, че ако случайно решите да дойдете в Дубай, не е никак добра идея, ама никак добра идея вие да ходите пеша. Тук разстоянията са огромни. Навсякъде само и единствено с кола. Теренът в Дубай е супер равнинен и е супер залъгващо, че разстоянията са близки и може така без проблем да стигнеш до едно място. Включително се появяват и малко миражи така в далечината. Към 16 следобед от хотела ни взеха организирано една банда бедуини и ни поведоха към пустинята извън Дубай на прословутото им сафари. Нашият шофьор беше изключително некомуникативен пакистанец, но пък цялото изживяване несъмнено си струваше. Точно пристигнахме в пустинята, остават 20 минутки до нашето сафари. Разбира се, исках да се снимам с ето онези неща там, които ми приличат на пустинни АТВ-та. Но разбира се, не ми беше позволено, защото в крайна сметка нямам билет. Тук нещата не могат да се случват легичко така от сърце или нещо такова. Всичко трябва да е винаги цак, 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 цак. А, чакай, паркинг. Тук всичките са пукнали гума едновременно ли? Ай, чиче, дай му газ. Достоверна музика, достоверен шофьор. Добре си залета. До тук кара баш като софийски бъкшиш като цял. Според мен ще има все някаква ескалация. До тук градините бяха по-адреналински. Мале, едно време как са го вървяли това нещо.
Между другото, не беше толкова зле в интерес на истината. А, сафарито просто в моменти, в които той наистина можеше да увеличи. Аз не бях с пусната камера, но не е да крещиш, не е да крещиш, но е много приятно, интересно. Личи се, че човека е опитен. Нашия се случи малко така ръб и тих, но въпреки това наистина пиша 9,5 от 10 на цялото нещо. Точно свърши сафарито и в момента сме преочевидно най-богатите бедуини. Доста ориенталско е, но определено мисля, че има какво си и живее отново. Вечер при бедуините определено си е мъздо. Вече не беше топло, стана тъмно, хапнахме народно, имаше програма Минейзли. В ден 3 беше ред на истинския автентичен Дубай. Без небостъргачи. Ден 3 вече сме в стария Дубай. Тук между другото цените за сувенирите видях, че са уникални. Абсолютно ще напазарувам всичко от тук. Това, което виждате в момента, е така наречения златен пазар. Сега ще го видим в по-голяма подробност. Кое какво е тук, тук като цяло ще има лъжвериш, пазарене и търговия. Ясно е. Най-големия пръстен в света. Ето тук какво става. Гинес. Астига е. На пазар като на пазар. Нямаше как да не направи една скрита камера как се пазарят хората тук. Къпала чарши в Истанбул, ряпа да еде. Listen to me. So pretty sir, but for my beautiful sister. 135 for you, 20 Thank you. I already have Viagra. Ah, you have Viagra? But I don't have problems with. No problem, this is Okay, just to finish this. Продължаваме обиколката в стария Дубай. Тотално вече каталясах, имайки преди, че може би навън е около 38-9 градуса. Стария Дубай много ми напомня на Истанбул, с сергиите, с абсолютно всички възможности за закупуване на форми, парфюми, какви ли още не, ядки, подправки и прочее и така нататък. Включително малко се сещам и за така хубавия период от живота ми, когато работих на Ибиса. И откровено ви казвам, наистина не знам как живеят. Просто това е такава брутална жега постоянно. Ма такава жега те мори. Майко, направо те маже, разбирате ли? Смисъл, такова мажене. Ето това си заслужава да ви го покажа, както виждате, магазин Боливуд, който е всъщност магазин за 1 лев. Абсолютно пише All item 1 to 20. All item 1 to 20. Иначе излишно е да ви казвам, че тук не съм видял абсолютно нито една разместена плочка, дупка по улицата, кучешко г***но или нещо такова. Просто поддръжката на града е феноменална, разбирате ли? Обиколката на стария град завърши подобава с най-вкусната храна до тук на разходката. Ултра вкусно, традиционно и арабско. Кочо! Хора, ето така изглежда Дубай Марина. Общо взето последна вечер, отиваме вече да хапнем на лодка. Уникално красиво е. Уникално красиво е. Нямам търпение вече и да видим как е положението във водата. Че така, последния ден си беше както си му е реда. Сядане на корем, на лодка. С целия нощен Дубай в шепата ти. И с прекрасното чувство да знаеш, че вече си видял една от най-популярните дестинации на света. Няма как да го сравнявам с Африка или с приключения в Европа. Просто е различно. Дали бих повторил? Ако искам да дойда на шопинг, да видя човешки постижения, рекорди и да ям вкусна храна, със сигурност. Ако искам да общувам с хората свободно, по-скоро бих заложил на нещо друго. Последен ден в Дубай, приятели, искам отново да благодаря на агенцията Карта Холидей, с която аз дойдох до тук. След малко ни е шътъла за летището. Ако поредния влог от чужда страна ви е харесал, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо Плюс, разбира се, една камбанка, която винаги да ви известява, когато аплоудна ново видео и нов клип. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!